Започваме, днеска е 15-ти, началото на новата подготовка за новия сезон 2020-2021 във втора професионална лига. Гости на откриването са господин кмета Тихомир Янакиев, председател на Общинския съвет господин Георги Пинелов, президента на клуба Станимир Желев, така че пред тях днеска ще открием първенството и ще от сега, вие се знаете, изключително много работа ни предстои, имат се програми дадени, представени, всичко, което е необходимо за една много добра подготовка, направена от спортно-техническия щаб, трябва и ще успеем, защото тези хора тук, които са в момента, са застанали зад гърба ни в този много, много труден момент от съществуването не само на града, ми на света, но познавайки ги, знам, че ще ни помогнат, а пък ние ще им отвърнем с това, което е необходимо. Така че, господин кмета, заповядайте. Аз какво да кажа, искам просто да ви пожелая да бъдете здрави най-вече, защото, както каза и Румен, това е изпитание за всички нас. Подкрепяйки се, аз като кмет и в лицето на общината, вие ще получите нашите подкрепи. Подкрепяйки се, ще можем да вървим напред. Сега някой ми каза какви цели ще поставите. А, групи шампион с 3, нали, Румен? Това е кръгът на етапа, но пък... Едно добро представяне. Да, защо е? Най-вече искам да ви пожелая здраве и да се забавлявате. Забавлявайте се, защото като забавлявате себе си, ще забавлявате и публиката, да доставяте радост на хората, които ви гледат. И оттам нататък Господ ще покаже какво ще бъде. Президента? Благодаря всички момчета, първо за успеха, който постигнахме с влизането в професионалния футбол, цялото ръководство, всички хора от общината, които ни помагат, всички наши фенове, всички близки, които са около нас и сме се устремили към едно ново начало, там където ни е място в момента. Созопол е един малък клуб в една малка община, обаче този клуб е едно голямо име. Созопол е емблема, както в България, нали, говорим на национално ниво, така и в футбола. Всички се съобразяват с нас, в принцип. Румбата е доста отпреди мен в футболни среди и знае, че Созопол винаги е бил фактор. Искам да бъдем такъв и от тук нататък. Защото който си мисли, че нашите цели са нещо по-малко от това да говорим високи спортни успехи и добро представяне в футбола, греши много. Аз съм амбициозен човек, винаги си поставям високи цели. Мисля, че всички вас, футболисти, ръководство на клуба, в лицето на кмета, на председател на Общинския съвет, всички наши приятели, които помагат да го съхраним този клуб в този труден момент и да вървим нагоре, ще успеем, за което съм убеден, нали, и от вашата помощ, без която няма как да стане. Аз съм сигурен във вас. Искам да ви пожелая първо да сте здрави, да радвате нашите фенове, да радвате нас. И всички заедно, като се обединим за ръка, ще постигнем нещата, които сме си ги поставили. Благодаря ви още един път, успех за напред. Пазете се, бъдете здрави. Здравейте, момчета. Я ще подсъединя и към кмета, и към Станимир. Да ви пожелая преди всичко много здраве. Да знаете, че в наше лице на ръководство на общината, на Общинския съвет, ние сме правили, ще продължаваме да правим всичко за спорта, за футбола в частност. Така че категорично може да разчитате на нас. Пожелавам ви много успехи и нека да постигнем едно така добро развитие и вие знаете какво да правите. Пожелавам ви успехи.